Здравейте всички, това съм с Алекс и това е поредният епизод на Career Mode, който ще видите на канала. Първо искам да кажа нещо, допреди малко правих стрим, където бях с едни момчета, в смисъл с тези, които нали гледаха с мене. Беше ми много забавно, благодаря на всички, които бяха там, но искам да кажа, че тази вечер най-вероятно отново ще има стрим, което ще означава, че мога да дойдете, ако искате да гледате стрима. В 10 часа вижте в страницата ми в Facebook или в на предишния клип, който бях дал на този стрим, ще бъде смисъл на този линк. Там ще бъда в 10 часа. Аз малко по-рано почвам, но 10 часа по принцип официално започва стрима. Така че ако искате, мога да дойдете, а сега нека да се насочим към кариер мода. Първият матч е срещу Wolverhampton, домакини сме. Трябват ни 3 точки, ако искаме да поддържаме борбата за директната промоция. Ето го. Хоум парк, домакини сме. Трябва да вземе точките, защото става опасно. Шамах, виждам там отзаде. Ето го класирането. Виждате, че сме на четвърто място, само на 4 точки зад Кристал Палас. Ще бъде невероятно, ако успеем да се класираме. Но виждате, че Александър Тонев играе като ЦАМ, защото може да играе там и искам да го изпробвам, да видим как ще се представи като КАМ или ЦАМ, както искате го наричайте. Аз обичам да КАМ ЦАМ, не знам що. Защото Кайл Бенет се намира в невероятна форма, а и сигурност е добър на позицията ЦАМ, защото миналата година Тонев беше ЦАМ. Така че да, нека да видим какво ще стане сега. Очевидно има добър състав Wolverhampton. Наки Уелс, 1-0. Уху! Наказва. О, но. Мина през мрежата. Много хубав пас на Тонев. Не знам дали това беше Тонев всъщност. Не беше Тонев, а на Адам Джонсън, но няма значение. 1-0. Тук нямаше ли засада, бе? Боже господи! Трябва да хванеш Джоки! Браво бе, Джоки! Не. Оф, бе, как надскачат всички защитниците ми, бе? Нали уж е много здрав Джонсън и аз пак аз. Добре, как се каже един ми защитник? Къртис Нелсън. Гледай, как го надскачат пак! Гледай, пах ти глупата работа, майна. Край на полувремето. Едно нещо ще ви кажа. Играта решили да ви вкарва, ще ви вкара. Рядко може да се измъкнете. Дуспа даде, засада не даде. Разбиват ме първото полувреме. Ама, какво да правя? Когато играта реши да ви вкара, ще ви вкара. Ох, как ми го... Ох, Боже господи, шамак да ти вкара. Нямам думи, не мога да го обясня това. Такъв бавно... Не мога да го обясня това. О, господи, паднах от Wolverhampton. Просто нямам какво да кажа. Скаутинг апдейт дойде от Бразил. Само един става за нещо. Горе-долу. Така, гост съм на MK Dons. Баркли ще играе на място на Тонев, защото Тонев ме разочарува. Ако спомняте миналия път, когато бях тука, MK Dons, имах толкова много удари във вратата и ме биха 1-0. В 90-та минута вкараха, ако някой се спомня. Така че, да, това се случи миналия път, като бях тука. Ще видим сега какво ще се случи. Дано да не стане същото, защото ще бъде тъпо. Трябва да забравим миналия матч, макар че трудно се забравя такова странно нещо. Само 5 точки сме пред Лестър, трябва да се стегнем, защото Радослав Димитров е тука. Той още не играе, момчето дева. Гадно. Не е титуляр. На него място играе един Люинг. Не, Хътсън. Това точно не е Люингтън. Този стадион доста прилича на стадиона, който MK Dons имат в реалния живот, наистина. Така че... Това да поне ей са го докарали на реализъм. Ще бъде хубаво всеки да има стадион, какъвто по принцип трябва да има, но рядко в някои игри не става.
кумила. Оф, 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 пак ще вкарат тя. Гледай, гледай. Понякога ме разиграт. О, господи. А така. Айде, Наки. Наказвай ги, защото не заслужават хубав пас на Джонсън, който се скъсва от асистенции. Айде! Бенет! 2 на 1! А така! Малко-малко стегнете се! Хубав пробив! Много хубав пробив даже и хубав завършващ удар. Типично английски стил. Гледай къде свири край! Абе, нещастник! Пред негото наказателно съм, тука ли се свири? Ей! Мой ще направят 3 на 1, де да знам! Те не могат да се изнесат топката! Скъсвам ги и само в 2 гола! Край на мача, най-накрая! Господи, благодаря ти! Не мога да вкарам! За нищо на света! Не става, бе, не става! 10 удара да имам вратата, няма вкарам повече голове! Трети и последен матч е срещу... Чайте, че мразя да играя на дъжд, просто ме дразни. Срещу Мидълсбро. За сега имаме една загуба, една победа. Според моите изчисления това трябва да бъде хикс или победа, ако искам изобщо да се боря. Но много точки изоставам от борбата за второто място, така че най-вероятно няма да мога да се класирам на второ място, но трябва поне да си запазя мястото в плейофите, защото иначе не се знае. Ако не мога да вкарам и тоя матч повече от 2 гола, може и да не влезна дори в зоната за плейофите. Да изпадна и от тука. Ето го класирането за чудещите се. Лестър, спак ги водим. 7 точки зад това останахме и 5 точки пред Лестър. 7 точки зад Кристал Палас го бяха те втори. Тава да проверява състава без Джак Бътлът. Само Нелсън, Хорихен и Бътлът са тук от предишния двобой, защото всички са изморени тоя матч 2-3 дни след предишния. Така че нищо чудно да загубя. Нищо чудно. Но не се знае. Може пък да стане някакво чудо и да спечеля. Не знам какво ще стане, ще видим. Какво да кажа? Ще го пусна от начало, да видите как защитника ми си спря топката и да видите после. Няма какво да кажа. Хубав гол иначе вкараха, не е толкова смахнат, но моите числения се отказват прави. Ще загубя тук, сигурен съм. Е, Тонев. А така, 1 на 1. Най-накрая. Ще се сетиме, а? Едно нещо ще ви кажа, съвет от мен. Никога след като сте играли Ultimate Team не влизате да играете кариер мод. Никога! Най-гяното нещо в кариер мод е да гледаш как не мога да им вземеш топката просто. Не мога да я барниш, не мога да им вземеш топката, те са някакви богове. Тъй като съм пълен идиот, ама пълен идиот. Господи, как му е стока тъбелева. Така, пропуснал съм второто по време. Това беше втория им гол. Знам, че е малко тъп начин го показвам, но това е третия им гол, тъй като съм забрал да снимам през второто по време, защото съм пълен идиот. Пълен идиот. Ама от тия големите идиоти, сещате ли се? Ще не мога да повярвам как. Забрах да снимам, но дойде скаут репорта от две държави. Грегор Сиктаридис ли си, къв си, не знам. И то ще го така да има гърци, бе. Кво ти пука? Англичаните пак не е слаби. Опа. Казах ви, че има шанс да изпадна от зоната за плейофите. Просто никога повече, след като съм играл Ultimate Team, няма да влизам да игра кариер мод, защото не мога да си направиш два хубави паса, не мога да барнеш топката. Остай, направо много съм разочарован от този епизод. Извинявам се за което, че така лошо падам. Но просто нямаше какво да направя, не се получаваше това, което опитам. Вкарах някакво 2-3 гола, но просто не мога да си свържа пасовете, нищо не става.
На шеста позиция сме, само 5 точки пред Лестър, Литекс, ще да кажа. Но ще видим какво ще стане в следващия епизод. Надявам се, че епизодът ви е харесал. Коментирайте, харесайте, абонирайте се и ще се видим в следващия епизод. Чао!